Ето, трима млади хора в студиото на Графити по въздуха. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Здравейте. Да започнем с това. Как точно се произнася името на групата ви? X-Ray. X-Ray. Точно така, както рентгенови лъчи. Да, просто на български би звучало малко по-трудно за произнасяне и затова решихме да направим такава закачка. Като същевременно идеята за името е, че правим по общи линии се опитваме да проникнем във всички стилове, да направим максимално разнообразна музиката ни, да смесим различни стилове и в общи линии това е горе-долу концепцията за името. И все пак, зад групата X-Ray стоят момчета, хора, личности. Кои сте вие? Индивидуалности. От кого да започнем? Това ми се струва труден въпрос. Кои сте вие? Направо философски. Всеки от нас е музикант на своя собствен инструмент и се запознахме по много различни обстоятелства и мисля, че приятни. Аз съм Николай Димитров и свиря на китара вече много време, на електрическа, акустична китара. От друга страна и пея, правя други свои музикални проекти, сред основните от които е група X-Ray. На колко сте години? Неудобно ми е. Добре, на 28. Къде идва неудобството? Ей, млад човек сега да ми каже нещо някакво. А вие? Аз се казвам Веселин Кирев. Пея в група X-Ray. Аз се занимавам с много различни каузи. Иначе съм всъщност с Гадуларя, който сега и той ще се представи, сме свирили заедно в ансамбъл Изворче на Гадулка и оттам може би дойде и тази идея да вкараме този инструмент в иначе в поп-рок звучене. Иначе завършил съм археология, връзки с обществеността, много различни интереси, да, може би може да кажа, че имам и пак с групата е едно от основните неща, които правим вече от 2006 година сме заедно тримата. През 2008 се присъедини перкусионистът Мариан Живков и в общи линии от тогава сме в този състав. Но вие сте били почти деца тогава? Че ние и сега сме деца. Аз да се представя, Николай Николов съм, свиря на гадулка в групата. С Николай Димитров сме съученици от първи клас, честахме наскоро 20 години приятелство. Иначе съм завършил музикална педагогика в Софийския университет, магистратурата ми е пак с музикална педагогика. Сега работя като учител по музика, свиря в фолклорен ансамбъл в Перник и други проекти, свързани така с широкото приложение на гадулката във всичките аспекти. С един от примерите е група X-Ray. X-Ray е на английски. Нещо, което целият свят може да разбере за какво става въпрос. Да. Да. От друга страна обаче, вие свирите на традиционни български музикални инструменти. Каква е идеята на това съчетаване на универсалното с типичното националното, фолклорното? Това не е новост, мисля, че всеки успешен изпълнител малко или много залага на неща, които са му изконно присъщи вътрешно. И при нас е страхотен плюс, че имаме гадулка, нещо, което ни прави, ако не е уникални в световен мащаб, сега не знам, може да има и някоя друга група с гадулка, то поне е страхотно различни и сред много малко такива изпълнители. И го казвам не по друга причина. Ходили сме и в Полша на турнета, ни канят всяка година, сме свирили на други места и пред други състави. Навсякъде това нещо предизвиква голямо и според мен заслужено внимание и интерес. А пък това, че самите ние не сме англичани или американци, правим чужда музика, но си оставаме българи, така че някаква успешна смесица между националното и интернационалното ще да е формулата на успеха в този бранш, който сме избрали. Където иначе да, конкуренцията безспорно е голяма и има много изпълнители добри, но
неважното и все пак да, да правиш нещо от, от себе си, да добавяш в, в цялата, цялата палитра на, на музика. Да, това е много вярно и не се бях замислил. Наистина има много хора по света, които могат да изсвирят, да изпеят. Там Sting, Robbie Williams, Metallica, Depeche Mode, каквото, който хванеш групи, има колкото азиатчета, колко иска, които свирят на китара, 100 пъти по-добре от мен. Просто има. Обаче, ако допринесеш с нещо и, и национално погледнато, а и личностно погледнато, това вече си заслужава да се говори за това. Иначе под път и над път музиканти. Зад какви каузи заставате? Аз видях, че вие свирите пред деца с увреждания. Това да не е форма, хитра форма на пиар. Да покажете, че сте големи филантропи и чувствителни души. Ами, ние всъщност до сега не го бяхме въобще казвали и показвали пред, пред медиите. Сега всъщност изпратихме няколко прес-съобщения, свързани с, с новата ни песен, тъй като самата ти обложка на, на диска, който направихме, е рисувана от деца. Самия диск също е под формата на, на една дъга, върху него е отпечатана. И всичките тези рисунки са всъщност от децата, пред които сме свирили, от детски център за деца с увреждания Свети Врач. Това го правим иначе може би от 4-5 години и просто може би е взаимно това нещо. Всеки път, когато отиваме при тях да свирим, просто се оживяват много, много е приятно. Наистина препоръчвам на, на колкото се може повече български музиканти да, да правят това нещо и всъщност от това пък дойде, може би, вдъхновението за самата песен, а и за обложката на, на, на парчето. Така че, мисля, че се получава много, много любопитно. Аз предлагам сега в Графити по въздуха да чуем песента Песен за живота, за да се настроим, да разберем как точно са се вдъхновили и какъв е резултатът от това вдъхновение, а след това ще продължим.